въпроса за времето на църквата. И ще говорим за богослужебното време, но нека започнем от там. Въобще, каква е представата за времето в църквата? Ние говорим за едно време на спасение, за едно време на изцеление. Какво има предвид? Нека да започнем по-общо. Основа и фундамент нашата вяра е въобще сътворяването на човека от Бога, от Святата Троица, с една възможност за вечен живот. Човекът е сътворен като едно същество, което е в потенциал, в потенциала си е безсмъртно същество. Бог сътворява човека по свой образ и подобие в едно райско състояние, така да кажем, в едно състояние, начално състояние на, ще означим с буквата алфа, едно начално състояние, битие, което е във възможност вечно битие. Само че, както всички знаем, човека, двусъставният човек, Адам и Ева, избират друг път. Избират пътя на грехопадението, вследствие на което може да разглеждаме цялата човешка история като отпадане от това време на вечността. Или, както го наричаме още в богословието, еонът, вечният еон. В тая връзка ще припомним така три значения и три думи, с които се означава понятието за време, тъй като има различни измерения на времето. От една страна, това е времето еон, което може да го разбираме като един цикъл. И превеждаме го с българската дума век. Ние разбираме под думата век 100 годишен период, който има начало и край. Еонът може да си го представим като един кръг, който има начало и край. Само че писанието използва тази дума и когато говори и за личното време на всеки един от нас. Например, св. цар Давид казва: Господи, кажи какъв е векът ми. И на друго място казва в псалмите: Ти си ми дал век колкото педя. Толкова е малък моя век, времето на моя живот. Така че тази дума в староеврейски език, думата еон превежда староеврейското йом, което означава такъв цикъл период, но и ден. Например, дните на сътворението също са означени с тази дума. Тоест, това е период от време. Друга представа за времето имаме в гръцката дума хронос, което е течащо време, като река, която тече и отмива битието и го унищожава. Това е хроноса, хроничното време. И от друга страна имаме представата за едно време, трето време, което е кайрос или керос, което е пресечно време, момент. Когато говорим за това състояние, първоначално състояние, ние си представяме битието на първия човек в една възможност за развитие в този вечен еон, еона на вечността, еона, който няма начало и няма край. Човекът е сътворен да бъде участник на вечния живот, да бъде причастен на Бога и на неговото вечно битие. Само че човекът избира и тръгва в отпада от този еон на вечността и навлиза в така да кажем, цялото творение, целият тварен свят навлиза в друго състояние, в друго измерение на битието, което е свързано, неговия край е предизвестен, то ще отпадне и в един даден момент ще свърши този свят. Той ще бъде унищожен, тъй като е отпаднал от Бога и неговия предел става нищото, става унищожението. По-точно. Човекът живее в този тварен свят, в този свят на времето хронос, което е отмива битието,
В това може да кажем, може да наречем времето на смъртта. Смъртта ни отделя от Бога. Смъртта е битие отделено от Бога. Битие на разпад. Дава се възможност на човека обаче, промислително, чрез способността за раждане на жената, на женския пол, това човечество да не изчезне, а да се продължи косвено чрез поколенията. Тоест, тук може да си представим в това време на тварното битие цялото човешко родословие, цялото дърво на Адам, така да кажем, цялото родословно дърво на Адама, чрез което тези векове се умножават. Нали, казахме, че еонът на всеки един от нас е неговия живот. Чрез нашите наследници и нашите предци ние имаме една продължителност на цялото човечество, което е един косвен начин да се преодолее смъртта и разпада, отпадането от вечността. Защо е вложена тая способност човек да се възпроизвежда? Това е, така да се каже, защитен механизъм, който Бог промислително влага, за да може да се достигне отново до някаква точка на възвръщане към този еон на вечността. И тя се случва чрез основния постулат, основния догмат, който имаме в нашата вяра, въплъщението на Сина Божий. Синът на Отца, този, който е отвъд времето, който предвечно съществува у Бога, предвечно е роден, бива роден обаче и в времето от жена, от Пресветата Дева Богородица. Дори има едно песнопение, всъщност те са много, ако се бъркам от тези случаи, поправи ми, че беше един от догматиците, в който казва: роден на небето преди времето от отец без майка, и роден във времето от майка без отец. Има един такъв паралелизъм. Мисля, че беше един от догматиците. Господи Исусе Христе, това е основната постановка, основният постулат, догмата за въплъщението. Както каза св. Йоан Богослов, с три думи, словото стана плът. В този момент имаме пресичане на тези две времена, на тези две измерения, на тези два плана на битието. Защото в Сина Божий грее и се показва, така да се каже, изгрява този бъдещ век. И още предварително учениците го виждат на тавор. Спомнете си таворската светлина, която виждат тримата ученици, Петър, Яков и Йоан. Това е светлината на бъдещия век или на осмия ден, както я наричат отците на църквата. Защото нашето време, времето на нашия век, има в своите цикли, един от циклите, разбира се, е дневният цикъл, друг от циклите е седмичния, месечният цикъл, годишният цикъл, това са все различни цикли. Но в седмичния цикъл имаме 7 дни, в които се върти колелото на историята и те се повтарят. Денят на Христовото възкресение обаче, отците го наричат 8-ми ден, защото той е след седмия ден. Господ Исус Христос е погребан в седмия ден и в седмия ден той си почива в гроба. И той възкръсва в първия ден на седмицата, който обаче вече не е един от дните на това творение. Не е просто един от дните, а той е над тези дни в някакво, в друго време, друго измерение, което е наречено осмия ден. Още това нещо го наричат отците на църквата Нова Пасха. Христос е новата Пасха и когато на Възкресение пеем Възкресния канон, също се възпява тази Нова Пасха. Тоест, вижте сега колко интересно се получава. Адамовото родословие, то продължава и до ден днешен. Ние всички сме потомци и сме част от това родословно дърво на Адама. Но в същото време, в един определен момент, тази история на спасението свързва чрез едно от клончетата на това дърво, Света Богородица, от което се въплъщава Христос,
започва едно ново родословно дърво, което вече е в духа, не по плът, не по семе, не по кръв, както е религията на Аврама, Исака и Якова. Избрания народ Израел води началото си от завета между Бога и Аврам, Исак и Яков, но вече в Христос това е родословие на духа. И затова Христос е наречен нов Адам, който възприема чрез тази клонка, прави възможно всеки един член на това старо дърво, на това родословно дърво на Адам, да бъде участник по дух в това дърво, наречено още нова лоза или още църква. Нов Адам, нова лоза или църква Христова. Тоест, виждаме, че времето на църквата, бих могли да заместим или да мислим думата време, винаги във връзка с думата битие. Битието и времето на църквата са време на спасение. Спасение, което е спасение в Христа. Свети апостол Павел многократно употребява този израз в Христа. Ние сме спасени не просто чрез Христа, а сме спасени в Христа. Ние се кръщаваме, ние влизаме в състава на това Негово тяло. Ние се прикачваме към клоните на тази нова лоза. И ние сме спасени в Христос. Така че, когато мислим за времето на църквата и богослужебното време на църквата, ние винаги трябва да държим в ума си, че това е времето на спасението. Тоест, това е време, което ни съчетава с Христос. Спасява ни в Христос, прави ни причастни на Христос. Или на тялото Христово, което е църквата. Добре, но какво е това богослужение, което извършва църквата? Откъде взима тя това богослужение? Ами от една страна наследява от първия завет, а именно от стария завет, от заветата между Бога и Авраам, Исака и Якова. В стария свят, знаете, основният принцип на служение, основният принцип на... Сега, човекът е отпаднал от Бога и той има нужда да се свържи отново с Бога. Как го прави той това нещо? И физическия свят, и в Стария Завет, основният принцип на богослужение е жертвата, и то има, разбира се, мирни жертви, има хвалебствени жертви, има безкръвни жертви, но най-така съвършената форма на жертва, това е кръвната жертва. И в физическите религии, и в Стария Завет, така нареченият курбан, което дори до ден днешен се употребява в контекста на християнството по един неправилен начин. Думата курбан има семитски произход и означава точно кръвна жертва. Обаче при нас няма кръвни жертви. Защо? Ами защото, когато идва Господ Иисус Христос, Той заявява на Своите ученици, образно казано, перифразирам, никъде не казва директно тези думи, но това се подразбира от казаното от Него на Тайната вечеря. Той се едно, че им казва: до тук бяха кръвните жертви, вашите курбани. Аз съм истинското агне, което трябва да се заколи заради вас. Аз ще стана курбан за вас. Това сякаш им казва Господ. И тази тайна той предава на своите ученици на тайната вечеря. Тя затова е тайна, тайнствена вечеря, на която той им предава тайнството на Новия Завет, скрепен с неговата кръв. И им нарежда какво да правят те за негов спомен. Когато преломява хляба, ето така ще бъда преломен аз. Когато им подава чашата, така ще се пролее моята кръв заради вас. Това правете за мой спомен. Идеята на кръвната жертва е следната. Още от най-дълбока древност се смята, че животът, душата на едно същество е в кръвта му. И когато затова Бог заповядва, не ящете с кръвта, нали,
Има такива заповеди в Стария Завет. Защото кръвта ми принадлежи на мен, казва Бог. Затова не ящете животното с кръвта му. Има такива заповеди. Кръвта е душата, тя е вложена от Бога, това е живота. Когато се пролива кръвта на невинно животно, това се смята за заместителна жертва. Защо? Защото човекът, вършейки грях, заслужава смърт. Има такава правопропорционална връзка. От греха, грях, следва смърт. Така и за човека. Понеже е съгрешил, следва смърт. Но за да удължи живота си човека, той принася жертва за грях, вместо себе си пролива кръвта на животните, които принася в жертва. За култово чисти се смятат в Стария Завет агнето, телеца, има, други животни смятат за нечисти. Сега, един от механизмите, който е различен между езическите жертви, ако тук имаме един период на езичество, който с идването, с включването на Стария Завет между Бог и Аврам, спомнете си каква е жертвата на Аврам. Бог му казва, иди да ми принесеш сина си. И тук това за нас е жестоко, разбира се. Защо? Какво означава тая жертва? За да разберем цялото богослужение, трябва да се спре на тая жертва. Това е, дори може да кажем, най-жестоката, но и най-свещена според някои религии жертва, жертването на дете. Имало е такива религии в хананската земя, които са принасили в жертва синовете и дъщерите си. И затова Бог им заповядва да изтребят всички тези народи, които вършат гнусота пред Него. Принасят на идолите в жертва самите си деца. Обаче Бог по някакъв начин изпитва Авраам. Първо му подарява син. Забележете, първо инициативата е на самия Бог. Защото в старата религия, езическата, принципът е обратен. Човекът принася жертва на боговете, на множеството богове, които ние знаем, че са демони. Т.е. човек принася жертва на демоните, за да ги измоли за нещо конкретно. И знае кое божество за какво отговаря и му принася жертва. В Стария Завет между Авраам и Бога е обратното. Първо Бог му дава син и после казва, я да видим дали ти си ми толкова верен, колкото тези другите са верни на измислените богове. Първо аз ти подарявам син, сякаш му казва, а после искам да... Той сякаш го учи да му благодари. Ето това искам да ви обърна внимание, че инициативата тук идва отгоре, от самия Бог. Бог го избира, Авраам, призовава го, Авраам се отзовава, подарява му син, обаче Авраам е гостоприемен. Нали, подсловява тримата ангели под маврийския дъб пред образа на Светата Троица. Получава син като дар и после Бог му казва, дай ми най-милото, което аз съм ти дал. И когато той е готов да го направи и замахва с ножа, ангела го спира и му казва, достатъчно, нали? Тоест той вече го е направил в сърцето си. И Авраам се оказва верен. И от тук започват тези заместителни жертви. Всъщност Овена, който закова Авраам, е заместител на сина му. А сина му Исак е предобраз на единствения Божий син Христос, който ще се пожертва за живота на целия свят и ще стане доброволна жертва за всички нас. Тоест, виждате, може да кажем, че това е една богослужебна педагогика, едно подготвяне на израелския народ в поколенията, векове наред. Това са 2000 години от Авраам до Христос. От Моисей, от принасянето на пасхалното агне, пък са 1300 години, около 13 века. Значи имаме един подготвителен период, в който Бог учи своя народ. Може да кажем, че това се кодира дори в гените на този народ. Да почита Бога, да му принася своите жертви и благодарения, да се учи как да го прославя, да му принася курбани жертви. Между другото, до ден днешен в арабския свят литургията се нарича Светият курбан. Същата дума се използва, но по отношение на Христовата жертва. Когато принасяме литургията безкръвно, ние всъщност съучастваме в вечния курбан.
Христос е веднъж и завинаги курбан. И понеже по-свята жертва няма и не може и да има никога, ние не бива да дръзваме да правим кръвни жертви. Защото това означава да похулим единствената свята жертва на Христос. Напротив, ние участваме чрез възпоменание, чрез слово и чрез призоваване дух. Ще видим, че това са двата основни елемента на Божествената литургия, на всички таинства. Словото, спомена и призоваването на Светия Дух. Защо? Ами защото, вижте, Христос веднъж и завинаги се е въплатил в историята, извършил е всичко, което е трябвало да извърши като спасително дело, включително до умирането на кръста, слизането в ада, възкресението и възнесението. И отново се възнася там, където е бил, взимайки със себе си прославената, възкресената човешка природа. Господ Исус Христос, символа на вярата, казваме, че стои отдясно на Отца, имайки преобразена, възкресена човешка плът, човешко тяло. А не просто като дух е възкръснал, а с истинско тяло. Човешко, но преобразено в друго състояние. Тоест, когато говорим за времето на църквата и че това е време на спасение в Христос, ние ще имаме предвид, че това е едно отваряне на небесата или проблясване на бъдещия век, който нахлува в нашия свят, в историята. Първо той нахлува чрез самото въплъщение на Христос, но той не свършва, защото след като Господ Иисус Христос извършва, тук ще ви една много важна дума, божествената икономия. Той извършва божествено домостроителство. Или устройване на дом на небесата. Той казва, отивам на небето да ви приготвя много жилища. Там има много жилища за всички вас. Той извършва това спасение. Божествено домостроителство. Обаче се възнася на небесата. И тук някой би попитал, а добре, а това какво ни ползва нас? Това, че Христос е умрял и възкръснал, какво ни ползва нас? Ние каква връзка имаме с тази вечност? Имаме ли въобще връзка? Ние си оставаме ето тук в този свят. В това родословие на Адам ние умираме. Някой съмняващ се би казал така, нали? Добре, Христос е възкръснал, ама аз дали ще възкръсна? Има го този глас на съмнението. Христос е там, някъде далече. Каква е нашата връзка с Христос? И отговорът идва в продължението на това божествено домостроителство, в така наречената втора икономия или второ домостроителство, което вече е на Светия Дух. Ние живеем от деня Петдесетница и до ден днешен включително и до чак до края на света, чак до второто Христово пришествие, в епохата на Светия Дух. И всички богослужения, всички молитви на църквата са молитви, които се извършват и таинства в и чрез Светия Дух. Така че времето на църквата, това е времето на Светия Дух. И богослужението на църквата се извършва от Духа Светаго. Това е живото дихание на църквата, е Светия Дух. Затова първата молитва, която казва на всички богослужения, слава на Тебе, Боже наш, слава на Тебе, Царю Небесни, Утешителю, Дух на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас, очисти ни от всяка сквернота и спаси благи и нашите души. Молитва към Небесния Цар, Утешителят. Времето на Петдесетницата, благодарение на Светия Дух и таинствата на църквата, централното на които, от които таинства е, това е Божествената литургия, Евхаристията, е тази реалност, която ни свързва нас с новата лоза, с тялото Христово. Така че, когато говорим за богослужението на църквата и неговия център, това е Божествената литургия, това е единственото новозаветно богослужение. Всички останали богослужения от цикъла, дневния цикъл, са наследени по някакъв начин от Стария Завет. Утреното и вечерното богослужение. Ние за това ще поговорим. А
Литургията, това е времето на новата Пасха, времето на преминаването от този свят към бъдещия век. Много е важно да знаем, че благодарение на това действие на Светия Дух в църквата и това изпълване на църквата от Светия Дух, ние сме постоянно на границата между тези два свята. И ние, въпреки че сме в този век на историята, ние можем да прекрачим, условно казано, с единия крак в вечността, което се случва чрез таинствата, чрез литургията, чрез светото причастие. Ние ставаме съучастници още сега на едно бъдеще. И тук само едно нещо ще ви дам като акцент, за което може по-нататък да говорим. Когато свещеника, преди да издигне светите дарове, хляба и виното нагоре към небето, и да каже тези думи: Твоето, което е от Твоите, на Тебе принасиме за всички и заради всичко. Преди да каже тези думи, свещеникът изрежда за какво благодарим на Бога и за какво всъщност си спомняме. И той казва така: като възпоменаваме Твоята спасителна заповед, която си дал на Тайната вечеря, и още си спомняме кръста, гроба, тридневното възкресение, възнесението на небесата и сядането отдясно на Отца. Тоест, спомняме си целият, така да се каже, комплекс от спасителни действия, които Господ Исус Христос извършва. И накрая завършва: и страшното и славно Твое второ пришествие. Ние си спомняме нещо, което не се е случило. В литургията ние възпоменаваме второто пришествие, а то те първа предстои. Защо? Защо в литургията са казани тези парадоксални думи? Ами защото литургията е време на пророчество. Литургията е пророчество, което Светия Дух изрича, сякаш чрез литургиста, за нас и за нашия свят. Литургията е едно междинно време между този свят и бъдещия век. Едно богослужение на църквата, в което се изпълняват думите от Откровението: Духът и невестата викат на младоженеца: дойди, Мараната, дойди, Господи. Тоест едно призоваване на края. Един предварителен пророчески поглед към свършека, към вечността. Ние се намираме в това междинно време. И ако трябва малко по-конкретно сега да кажем за това как литургията изразява този преход, защото два образа, по които може да мислим литургията, много важни са. От една страна това е прехода или пасхата. Думата пасха означава това, преход, пасха. И тук само с някои думи да си припомним. Старозаветната пасха, помним при кого беше установена, при Моисей, когато на Израилевия народ са му дадени заповеди да принесе агне едногодишно без недостатък и чрез това агне да се събере израелското общество по семейства, по съседства, да изядат агнето, кост негова да не се троши, което отново е пророчество за Христос, че неговата кост няма да бъде съкрушена. И когато принесат тази жертва, те да бъдат готови за прехода, за пасхата. Ангелът на смъртта ще ги отмине и те ще извършат пасхата Господня. Която пасха е преминаване от земята на робството към земята на свободата, към обетованата земя. Христос обаче, идвайки на Тайната вечера, той сякаш им казва: аз съм вашата пасха, аз съм новата пасха. И аз ще ви заведа не в някаква обетована земя, не да победите римляните и да станете господари на света, или не да воювате за вашата земя, дори в контекста на всичко това, което се случва и в момента, дори тази война. Но Христос казва: аз ще ви заведа в горното отечество. Там е вашата обетована земя, на небето, в вечността, в царството на Отца. От една страна, това е прехода към вечността, от друга страна, това е трапеза. Защото казва също това място в Евангелието: аз ви завещавам, както ми завещава моят Отец, царство, да ядете и да пиете на трапезата ми в моето царство.
Тоест църквата и времето на църквата от една страна са време на прехода, защото ние през този свят сме преминаващи, църквата е преминаваща, нашето отечество е горе. Ние винаги знаем, че се стремим към това отечество горе и че никога не може да вкараме Царството Небесно в този свят. Царството Божие не може да бъде на земята. Обаче от друга страна, ние имаме винаги спирки, на които да седнем и да се подкрепим. Това е трапезата на Евхаристията, трапезата Господня, на която силите ни да се обновят, да не изнемощеем в този преход, да не отпаднат силите ни, а отново да се обновим с духа и да пием от плода на новата лоза, както е казал Христос, че ще го пие с нас нов в царството. Тоест ние всеки път, сядайки на трапезата Господня, ние по някакъв начин сядаме на една вечна трапеза и още сега предвкусваме в причастието плода на новата лоза, т.е. вечния плод на дървото на живота в рая. Затова тя се нарича нова лоза, тяло и кръв Христови. И между тези две състояния е и нашето богослужение. Времето на празника, трапезата Господня и след това братската трапеза, която много често се прави, и времето на пътя, прехода, аскезата. И имаме редуване на двете. Не може да имаме само едното или само другото. Имаме аскеза, аскетични последования, които са нашия преход, нашия път. Имаме литийни шествия, които много точно също изобразяват това пътуване на църквата. Имаме трапеза. Трапеза Господня, братска трапеза. Много схематично и общо ви говоря. Това, което са правили християните от най-дълбока древност, е било така. Първо има агапи, може да кажем, че е било от две части богослужението. Агапи, което е било вечер на любовта, и след това Евхаристия. Какво представлява тази агапи? Ами събирали са се, принасяли са всякакви неща за вечеря. Правили са обща братска трапеза, на която всеки да вкуси по нещо. Богатия носи повече, бедния нищо не носи, но той се храни от тая трапеза. И когато се наситят на тая трапеза на любовта, се причастяват, изнасят се светилници и започва богослужението Евхаристията. Тоест, те не са постили преди причастие, а първо са вкусвали братската трапеза, която е преди всичко трапеза на любовта, а не ядене и пиене. Но апостол Павел, ги укорява за това в един момент коринтияните, че те са превърнали тази агапи в нещо като пиршество, като антично пиршество. Тоест започнали са да се опиват, не да хранят бедните, а да го превръщат нещо подобно на езическите пирове. С инструменти, с опиване и така нататък. И че те не, когато дойде време за Евхаристията, те въобще не различават тялото Господне. Затова църквата така е постановила, че тази братска трапеза да се измести след литургията и да бъде винаги скромна, но да я има тази трапеза. И винаги тя е неизменна част, защото насищането на ближния е пряк израз на любовта. Светия апостол Йоан Богослов казва, не можеш да кажеш, че обичаш Бога, когото не си видял, ако не обичаш ближния си, когото си видял. Трябва да нахраниш брат си бедния, за да докажеш любовта си към Христос, който ни нахрани със собствените си тяло и кръв. От агапито се развива вечерното и утринното последование, като пряко остатък от агапито е петохлебието в вечернята. Вечернята. Чакайте малко по-четливо. Значи тук имаме вечерния, имаме утриня и литургия или Евхаристия. Като вечерната и утринята, така в това състояние след лято, представляват това цялото нещо, така нареченото всенощно бдение, което от най-дълбока древност и до днес е запазено като обща структура.